Ая! Ая! Ела тук! Ела тук! Легни! Легни долу! Легни! Браво! Браво! О, да, дай го коремчета! Спри да храниш помяра! Бягай! Бягай, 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 бягай! Бягай! Като ти харесва води си го у вас, колко пъти да ти казвам да спреш да храниш помяра, а? Що? И за тебе ли искаш да има? Само защото си момиче, не съм ти направил главата мека. Хванете го! Не! Седи мирно! Изгони го насам! Пусти, бе! Ей, тапаци! На мъже ли се правите пред момичето? Къв си ти, бе? Кво става, цайс? Бягай! Опа! Ела насам, ела, ела. Чакайте! Чакайте! Спрете! Момчета, няма никакъв шанс срещу вас. Няма да окажа съпротива, за което се извинявам. Знам, че искате да се бия. Битка няма да има. Моля ви само за секунда. Полиция! Насам! Добре ли си? Да, да. Оставам, че е всичко наред ли? Добре съм, господин полицай. Обикновен бой щеше да бъде. Бой за момиче, а? Кои бяха? Не ги познавам. Емил и неговите маломничи. Еми също. Знам къде се събират, че ги прослушаме до вечера. Благодаря, господин полицай. Сега право в училище, нали? Да. Защо ги криеш? Знаеш кои са? Непълнолетни са. Трябва да ги пипна след една година и директно да ги опандизят. Сега само ги плашат. Няма смисъл. Мъдър си. Заради очилата е. Благодаря. Ако не беше дошъл... Няма проблем. Всъщност не очаквах да ме защитиш. Защо не? Когато от някого не очакваш нищо, не се разочароваш. И ти си мъдра. Не, това е цитат от една книга. На Силвия Плат била е голяма депресарка, искала да се самоубие. Той кофият не е бил много весел. Спасителя връща. Да. Хайде. Искаш ли да излезем някой път? На разходка или... Може някой път. Момичета, нямам 100 ръце. Нека някой да ми помогне, моля. Мамо, чакам да ми почне онлайн лекцията. А Виктория пак е в депресия. И вие ли сте онлайн вече? Да. Гледай се очи. Да заприличаш и ти на човек. Само аптеки и хранителни магазини остават отворени до 29 март. Затварят се ресторанти и молове. Със заповед на здравния министър се затварят училища, детски градини, кино, Ани, здравейте. Разбрали какво става? Затварят ресторанти и молове. Може с
Да. Ма леко, знаеш какво брутално червим, имам 200 кинта. Какво? Ясно кажи. Не мога, нали ти казах, че си чупих телефона и предната ми камера не бачка. Вики, ела, моля те! Я чакай малко. Служи вода и пускай котлона. Много яко, а? Боби ли ти го подари? Не, подарък ми е от новото каче на татко. Яко. Какво правиш, бе, таблета не е твой? Момичета, таблета е общ, стига вече. Сестри сте. Изобщо не съм сигурна, че тая ми е сестра. А, стига! О, имаме нова муза. С очила, много секси. Излез ми от стаята. Дай ми таблета, аз го ползвах. Аз го ползвах преди това. Добре, айде, моля те, искам да си правите едни снимки, после ще го дам. Охо, яко сме хладнали. Смотло е, ама като за тебе става. Мъхни! Само, че дори с него нямаш шанс. Той какво изобщо знае ли, че съществуваш? Да, в съседния клас. Тебе като те забелязват какво? Искат само да те... Ти за друго не ставаш. Матей не е такъв. И няма да те хареса, защото си тъпа кифла. Няма да ме хареса? Няма. А на бас. На бас, че ще ме хареса и не само, че ще ме хареса, ами ще ми се обяснява в любов. Добре. Който спечели, взима таблета. Завинаги. Ето го! Писа ми. В 125-то ли учиш? Познати ми от някъде. Да. И ти ли учиш там? А не, живея в новата кооперация зад училището. На кой етаж? На последния. Много яко. Значи сега си като принцеса в кулата, затворена от COVID. Да. Сладък си. Какво учиш? Първи курс, пиар и реклама. Май съм ти кака, а? Нямам нищо против. Започваш да ми харесваш. Имаш 14 000 последователи. Въпрос на пиар и реклама. Искаш да кажеш, че реално не си толкова яка, колкото на снимките? Не, напротив, по-яка съм. Ти следваш ли ме? Разбира се. Кажи ми, имаш ли си гадже? Не. А ти? Вече не. Не ми се говори, чакам подходящия. Сигурен съм, че точно ти няма да чакаш дълго. Quel navigateur utilisez-vous? D'accord. Pourriez-vous effacer l'historique de navigation? Имам само шестици в училище.
Баща ми ми е обещал кола, като завърша. Може да ме повозиш някой път. Оф, много си скучна. Се клера? Окей. Дакор. Дакор. Пуи, реесейе да акседе о меню до администратор до вътре роутер. Уи? Ву мекуте? Алор, 192.1 а лун де сез адрес, ву зоре ла посибилите да конфигуре вътре роутер. Добро утро, какво правиш? Прати ми и ти. Не обичам много да се снимам. Хайде да, аз ти пратих. О, мило, много е хубаво. Кога? Кефиш ме. И ти мен. Така ли? Да, много те харесвам. Ти си сладка, забавна. Друго? Всъщност, ти си най-красивото момиче, което съм виждал. Да не си го пипнала. Тук съм. Идиот. Ехо. Тук ли си? Кво става? Беби, само не откачай. Защо, какво става? Симона, бившата на гарсто ти ми е в приятели и виж какво е качила. А кога е тази снимка? Еми, от днес. Успокой се, моля те. Нещастна. Какъв е този сак? Къде е тръгна? В момента не трябва да се пътува. Спокой да искам, никъде няма да ходя. Къде отиваш сега? Споко.
Извинявай, баннаха ми профила. Бившият ми прави номера. Аз реших, че съм сгрешил нещо и съм ти станал досаден. Не си. Може ли да те видя вече? Поне на видеочат. Интернетът е много бавен, ще забива. Може ли поне да се чуем по телефона? Да пробваме. Ало? Ало? Чуваш ли ме? Странно. Гласът ти ми е познат. Невъзможно. Не сме се срещали. Но толкова писане, сякаш вече те познавам. А всъщност... Изобщо не ме познаваш. А бих искал. Какво? Да ме познаваш или да спиш с мен? Какво? Наистина ли всички момчета сте еднакви? Защо? Защото харесвате едни и същи момичета. Не е вярно. Добре. Ти какви момичета харесваш? Харесвам теб. Това ли харесваш мен? Доволен ли си? Да. Аз не съм нещо по-различно или интересно. Това искаше, нали? Не, моля те, чуй ме, аз... Знаеш ли, има едно японско поверие, което казва, че ако направиш 1000 оригами жеравчета, ще ти се сбъдне едно желание. И ти какво би си пожелал? Але, алон дине! Стига с този френски, мамо. Хайде да вечеряме. Какво става да не си във Франция? Не, майка ми пляпа на френски. Това е работата. Да ти звънна после. Добре. София още не се е прибрала и не ми вдига телефона. Спокойно ще се прибере. Сигурно Борис я утешава. Не го знам този Борис, що за стука е? Според мен му изтича времето. София няма връзка по-дълго от 3 месеца. О. Скажи сега, ние двете да отидем да вечеряме. Айде. Айде. О, баби, исках да те убия. За една стара снимка. Помислих си, че... Стига. Ти си единствената. Знаеш го много добре. Бил ли си влюбен някога? В момента съм влюбен. Искам се повече да те видя. Това няма как да стане. Защо аз никога не съм говорил така с някой? Сякаш се познавам от 100 години.
Не си ли имал връзка до сега? Всъщност, не. Все ме харесват някакви странни птици. Ако не знаеш, ти също си странна птица. Така ли? Да. Хайде да се видим. Може да се разходим някъде. Не. Защо? Когато се видим, всичко ще приключи. Е, значи все пак признаваш, че ще се видим. Не. Ти не ме харесваш, нали? Влюбена съм в теб от мига, в който те видях. Какво? Видяла? Нали каза, че не сме се виждали? Ало? Ало? Ти наистина ли реши, че те харесвам? Много си зле. Ти си един бас, за колко време ще те накарам да тичаш след мен като кученце. Е, бърза съм, ама и ти си лесен. Това е ли Цайса, бе? Да. Айде! София! А ти си? Аз съм Матей. А, Матей, аз не те ли разкарах? Бови ли те прави така? Все те. Матей? Вики? Вие сте сестри? Аз си писах с теб в последните два дни. Какво? Обясни ми. Обясни ми. Съжалявам. Как можа да ме излъжеш така? Ти ме разочарова. И ти ме излъга. Аз мислех, че не си като другите. Аз се оказа, че си искал връзка с такава като София. Не с такава като мен. Yeah.
трета е станало много добре. Браво. Да. Пропорциите не бяха верни.